Здравейте, приятели! Аз съм Меги Попова, вие сте с подкаста Утопия-дистопия. Това е подкаст за философия и политика, но и за други неща. И днес моя гост е Андрей Райчев. Има ли други неща, освен философия и политика? Има други неща, другите са общество, нали, социология, пак, природа, философия, политика, култура. Пак. Може би наука, малко. Философията на наука, както те давите за нещо. Да, ще да кажа и той ще пуши, защото в някакъв смисъл аз съм гост на Андрей Райчев, тъй като сме се събрали тук в един институт, който той има голяма роля за неговото развитие. Но това, което ще си говорим, са няколко неща. Първо искам да направим такова едно базово разграничение между либерално и консервативно. Този разговор е доста инспириран, доста вдъхновен от един ваш епизод в Кръг квадрат, в който говорите за либерално и консервативно. И там нещо, което ме впечатли, е, че вие казахте, че либералното винаги побеждава. Да. Можем ли да почнем такова базово разграничение? Навичното разграничение, което всички хора чувстват, особено в България, където това беше базовото разграничение 90-те години и по-нататък, 90-те години и по-нататък, е ляво-дясно. То обаче също се обърква, защото едното е всъщност по-ляво от другото. И така, цари мешавица и си струва човек да въведе понятийни, но не дефиниции. Значи, моята представа как може да излезем от тази каша на употреба, свърхупотреба, неточна употреба, заменяща употреба на всичките понятия е следното. Френската революция, помитайки кастовото общество, това е главният резултат, тя унищожава обществото на кастите и въвежда института на формалното равенство, тя дефинира три неща, две от които ни интересуват – свобода, равенство, братство. Като някакви абсолютни принципи, така ранкиращи целия живот. Под целия живот си има пред целия живот на всички хора, всякога. Това, разбира се, една университетска претенция на тая революция, на тая просветителска нагласа, но така иначе въвежда се. Интересуват ни първите две – свободата и равенство. Те се оказват в известна противоположност. Тази предположност поначало не е ментална, тя е чисто практическа. Те започват да практически се сблъскват с някакви такива ефекти, но домисленето до край звучи така. Дясното разсъждение формулира принципа: ние сме равни, защото сме свободни. А лявото разсъждение стои на точно обратния принцип: ние сме свободни, ако и доколкото сме равни. Както виждате, те не съвсем се изяждат едно друго. Те не са като полюси на магнит, има застъпваща се част, но има една базова някаква разлика и сега ще изясна. Значи, свободата, казва десният човек, е онова, което гарантира нашето равенство. Аз съм свободен, ти си свободен. Твоите избори, свободни избори, са довели до това, че ти си бедняк, че ти си работник, а моите избори на баща ми и на дядо ми евентуално, са довели до това, че ние сме собственици на фабриката. Но ние сме свободни хора и равни в този смисъл. И ми разказвай за никакво равенство, защото твоите избори са довели до това. Значи това е дясното разсъждение. Лявото разсъждение звучи така. Не ми говори за никаква свобода, защото аз всеки Божи ден в 7 часа ставам, в 7:30 седа на вратата на твоята фабрика да ти работя, иначе моите ще умрат от глад. И това не е никаква свобода. Свободен ще бъде, когато станем равни или поне по-равни, отколкото сме сега. Като ти взема фабриката или като горнича, най-различни са версиите на ляво. Както виждате, ляво-дясното противопоставяне играе върху тези две. Консервативното и либералното не играе върху тези две. То не се занимава с въпроса равенство и свобода, а се занимава. Аз казах, те въвеждат формална свобода и формално равенство. Всички сме формално свободни и формално равни. В смисъл, закона е изцяло еднакви сме в
в строгия смисъл на думата, като давам 5 лева, няма значение кой ги е подал тия 5 лева. Черен, евреин, комунист, бял и така нататък. 5 лева са 5 лева. Когато слагат някого в затвора, не е както в кастовото общество, да речем, екзекутират някого, едните ги екзекутират на един площад, другите на друг. Просто те до каза степен са различни, че даже убийството им не може да се стои на едно и също място. Да не говорим за дрейхите и така. Консерватизма атакува не равенството, а формалното равенство. И твърди, че и не свободата, а формалната свобода. И твърди, че принципна грешка, принципно невярно, е, че човек има свободата да избира. В либерализма свободата е сведена до избор. Либерала се създава просто така. Ако имаш избор, ти си свободен. Изборът ти е свободен, със самото това всички, разбира се, и отговорност. Значи това, всички последици и така, но както знаете. Те допускат, че има избор. Така, консерватор отказва фундаментални избори. Той казва, ти не избираш родината си. Тя ти е. Ти не можеш да избереш родината си, ти я имаш. Ти не избираш пола си, ти го имаш. Ти не избираш Бога си, ти го имаш. Тоест, забележете, отказано е нещо съвсем друго. Отказано не равенство вместо свобода. Отказано е просто възможността да бъдеш свободен по определени неща. И в това се състои консерватизма като такъв. Да. Обратно, либерализма като такъв се състои в това, че свободният избор е изведен, това разбира се се базира в Кант, свободният избор е изведен като абсолютен. Значи абсолютната свобода или пълната свобода се състои в това, че е просто пълна свобода на избор. Съответно можеш да избираш страната си, а консерватор каза не може, може да избираш пола си, а консерватор каза не може, родителите си, бащинството. Затова се получава един абсолютен парадокс. В очите на консерватора либерал е бастард, копеле, незаконно дете, отказал баща си. Предател. Съответно, предал Бога си, предал пола си, предал родината си, предал всички възможни идеи. Тук се получава нещо много особено. Свободата в разбирането на консерватора въобще не е свобода от обекта, а в него. Може да звучи тежко, но ще го поясна. За либерала това, че съм се фиксирал в България, е моя ограниченост или моя просто избор или нещо подобно. А той ти казва, не бе, моята свобода се състои в това, че съм българин. Моята свобода се състои, че това е баща ми. Съответно, моите деца. Аз не мога да бъда свободен от тях. Аз съм свободен заради тях. Те са моята свобода. Тоест, ако либерала сочи своята отвързаност от нещото, консерватора като своя свобода сочи своята завързаност на нещото. Това е моята идея. Аз ще умра за нея. Аз съм свободен. Тоест, казвам строго философски, за консерватора свободата е необходимост. А за либерала свободата е именно отсъствието на тази необходимост. И тук веднага ще видим, че за разлика от лявото и дясното са две, тук са три. Защото има и още една гледна точка, която разказва, значи един я казва, това е моята родина и аз съм готов да умра за нея, искам да живея с нея, работя за нея и така, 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 така. И не мога да избера Австрия, защото съм българин, просто няма как да избера. Он я казва, що за глупости ми говориш, човек е свободен, в Австрия ми е по-добре и там са по-готини някакси и хората, и условията, не става дума за материални условия само. И още отивам си в Австрия и сам си живея. Какво ми говориш? Има една трета гледна точка, от която тази социална форма е окова. Значи, тук се казва така, нацията е начин да ме подчинат. Нацията не е въпрос на мой избор, не е въпрос на моя необходимост, а е въпрос на нещо, което трябва да се унищожи. Това е лявата гледна точка. Това е ляво. Да. Тоест, за разлика от лявото, това не е ляво, това е революционното. Тоест, в едното имаме ляво и дясно, а в другото имаме либерална, революционна и консервативна гледна точка. Тоест, там е триада. И ако виждате, времената се вижда с просто око, за консерватора миналото е решаващо, за либерал живе в настоящето и го обявява за
самодостатъчно, а революционер разказва някакво бъдеще, като по-важно от всичко останало. Това е времева игра. И прости, че отият времена. Това е разликата. Съответно, винаги консерваторите на всеки етап от развитието на света запират, не дават да се развива и така нататък. И историята на консерватизма стои в история на поражение. Но, значи, те запират за жените, за женските права да гласуват. Жените гласуват. Запират за младите хора. 18 години става правото на това. И така нататък, така нататък. Безчет са пораженията на либералите, на консерваторите, но всеки божи път те възкръсват каквото и да се случи. В този смисъл, те не са непобедими, защото да, загубили тази битка, те просто почва следващата. Либералното побеждава, защото винаги кръга на нещата, които ни определят, се стеснява. Тъй като нали, обвинението в лявото, по-скоро обвинение към консервативното, е, че те разказват някакви... Лявото или революционното? Революционното. Добре, разказват за някакви неща като естествени. Те не са естествени. Като, например, нацията, както казахте, родината, семейството дори. И... Не дори, то всъщност да, семейството, държавата и така нататък. Тоест, това, което прави консервативното, обявява някакви изкуствени неща за естествени. Да, точно така. То обявява, че обществото е природа, че тая природа има естествени, естествено човек да е от двата пола, естествено човек да има родина. Между другото, преди това никаква родина нямало, нали, по време на просто касово общество, няма ни... Тогава те не са французи, те са християни и католици, ако да речем. Евентуално, нали, нацията възниква някъде в края на 18-ти, началото 19-ти век. Започва така масово да възникват нации. Да, но те се привиждат на родение в нацията като естествено, като естественост и съответно консерватор го обранява, както обранява преди това религията. Нали? Впрочем, Бога е главното. Нали? Но от консервативна гледна точка ние, другите, и консерваторите и революционерите изглеждат едните бастърди, другите направо са убийсти. Значи ти си убиец на това. Ти не само не го искаш, не само бягаш някакси, а да искаш да унищожиш естеството на света. Съответно, консерваторите много, като много лоши хора виждат либералите и революционерите. Обратно на това, революционерите пък правят честа грешка да различават либерали от тези, защото те въобще не приемат обществени реформи. Щом е обществена форма, тя е лоша. Като такава сковава моята свобода. В това има нещо вярно. Човешки свят е изкуствен, всичко е изкуствено, от тая риза. Никъде, по никакъв начин природата не изисква аз да ходя с риза и още е облечен. До това, че съм дядо. Дядо също е конструкция. В кучетата няма дядовци. Нали? Но това е една вечна игра и тази игра съставлява нещо, което Хегел, ако беше изслушал това разсъждение, ще каже, то всъщност трите покриват. Това е триадата, която покрива, тя образува цялото. Те са елемент от едно цяло, което именно образувано от тези три възможни гледни точки и до чиято игра се свежда либерално-консервативно-революционната въртение на историята. Тя върви именно през тези три, като отделява то едната от другата и така. Бихте ли съгласили, аз имам една друга теория за либерално и консервативното, която е, може би, казано по различен начин, че либералното е свързано винаги с съпротивата срещу някакви заварености. И тия заварености са, можем да ги определим най-общо като три – природа, религия и култура или традиция. Докато консервативното, основната категория на консервативното е грижата. Грижата за тези три заварености. Ще ви излезе зелените консерватори. Точно това исках да, като си говорим за новото, новия комунизъм, както вие го наричате, зеленото и новия фашизъм, транскомунизма, не е много ясно кое е либералното, кое е консервативното. То не е новия комунизъм и новия фашизъм, те са аналози. Да, да. Те са аналози. Значи в никакъв случай... Това не са някакъв мутирали комунисти, нито тези другите са мутирали фашисти. Те се отнасят към мейнстрима по същия начин. Да я поясня ли мисълта? Да, можем да го кажем. Това е свързано с просвещението и неговия успешен край.
Значи, но преди успешния край на посвещението, което, под което имам предвид, че той е изпълнил всичките си задачи, ако искате, ще го поясна. Дъно на даната на просветителската усилие е това да, човек да премине от религиозно към рационално отношение към света. И сега няма да ми посочите колкото и да е значима група хора, които да не мислят, че материята стои от атоми. Разумагиосване. Той е напълно разумагиосване. Значи, Вселената е резултат от взрив на нещо не е много ясно какво, но така, което 15 милиарда години се разширяло. И най-различни такива работи. Други, но мирогледа е, източник на мирогледа не е мита, не е легендата, не е традицията, е науката. И то е достигнало до своя край. Това е успешно защитена програма. Всички са чисти сравнително, всички са здрави сравнително. Физическите кошмари, там, малтратации, инквизиции и така, екзекуции са отстранени. И тъна, и тъна, и тъна, и тъна, всичко това. Но през 19 век, в края на 19 век, не е точно, в началото на 19 век и особено в края, не е така. Просветителната програма към този момент действа на 230 години в различните страни. Различно, но общо от навсякъде действа. И се е докладила до това рязко да подобри скоростта на предвижване, сусета, железница настроена, електричеството, което е изобретено, могъщо е разширен, правилността на човека, огромни градове са възникнали, някаква образователна система. И всичко това, медицинска система е възникнала вече, борят с епидемиите, е довело до катастрофални събития. Много е важно да видим защо до катастрофална ситуация. Всеки лесно може да си го представи, като си представи, че се опитам с пари да реша въпроса в, да не назовавам, някоя африканска страна. Трагедия. От всяква трагедия. Нали, бедно, страшно. Аз отивам там и се опитам да дам на човека $1000, за да го извада от нищетата. Вместо един по-богат чернокож, получавам 10 такива като него, пак бедни. Това е Малтас. Малтас открива този механизъм. Значи, когато подобряването на живота се отлива не в по-висока култура, по-висока хигиена, по-висока така-така продължително на живота и прочее, а в размножение, т.е. в чисто пролетарска реакция, самата дума пролетариат значи също като думата народ, значи раждащите. Тези, които се раждат или раждат. Значи, множи се пролетарията. Опитът да се подобри положението на масите, на обикновените хора, не довежда до подобряване на това положение, тяхното увеличаване. Просто като бройка. И само си представете какво се е случило в Англия, за да засели Англия, Америка, Канада, Австралия, Нова Зеландия и господи, кой още Южна Африка и забравих още друго, е Индия. Представете колко се размножили. Англия по време на първите кръстоносни походи е 1-милионно нещо. По време на Кромвел е 8-милионна. Това е 1642. Представете си, тогава, сега е 60, като има още едно 60, на които са отишли някъде. Русия на Петър I е 8-милионна страна. В края на 19 век това е 150 милиона, нещо подобно. И тъна, и тъна. Значи, отчаянието, което го взема елитите, може да се сведе до едно. Това е чудовищна противопоставка между ценности и реалност. Това е, което един образован и смислен, свестен човек в края на 19 век вижда. Ние тръгнахме да ги обучаваме, изчистваме, лекуваме и т.д. И какво получихме? 10 пъти по-голяма маса, на още по-лошо положение, защото едно е човек на село, в селската идилия, колкото и да е гладен, младен, все нещо кълве там по земята, те са дошли в градовете съвсем зле. Когато ви се сблъскват ценности и реалност, вие отивате на голяма степен на радикалност, защото трябва да изберете между тях. Само едно уточнение. Просвещението, нали, все пак е проект за такъв образование, за... За лечение, да. Разумно и така. Не и така само нататък. Економически. Не, разбира се, да. Економическото е малка даже съставка от него. Но вземете от това. Вместо да ограмотите хората, ви получавате все повече и повече неграмотни. Вместо да ги излекувате, получавате все повече и повече болни. Вместо малко от малко да ги храните, става глад. И така нататък.
фалите е толкова голям, че ви казвам, сблъскват се ценност и реалност. И избора, който започва критика на просвещението да има, е в следната структура. Какво искаме? Ценностите и реалността? Тоест, избираме ценности пред реалността или реалността пред ценностите? Този избор се състоява в началото на 20 век и в края на 19-ти и той е радикален. Има цяла група хора, тя могъща между другото, която заявява, че ценностите са по-важни от реалността и света на реалността ще бъде разрушен и на него място ще направим света, който съответства на нашите ценности. Това се казва комунисти. Това е комунизма във всичките, ако искаме нещо най-общо видим, във всичките му разновидности. От маоизъм през троцкизъм, сталинизъм до социал-демокрация. Това е, всичко това е претенция, че ценностите са толкова хубави и толкова някакси свестен човек съм аз, че целият свят ще да погива. В интернационал това и казвам, ще разрушим целият свят и на негово място ще направим един друг. Това е комунистическото усилие. Новият човек. И оттам следват купища неща, главно трагедии. И новият човек е едно от тях, защото пък се оказва, че като го построиш този нов свят, нещо стария човек не ти трябва и ти започваш. Това е комунизма и в базата си едно ужасно преадресиране. Свободата се преадресира от околните, които искаш да освободиш, към някакви, които още не са родили. Изведнъж се оказва, че тия околните всъщност само пречат на ценностите и едни най-много готини неща. Те не са верно са родили, но тези именно, нашата младежи, новия човек, ще бъдат готини. Затова именно следва тежкачайша изолация от стария свят, да не би да се зарази, да не би тия идеи да бъде и така нататък, знаете. И обратната процедура също е възможна. Всички тия ценности са буклук. И това е фашизма. Целият фашизм е построен върху това, че няма да гледаме никакви ценности. Това са приказки за лагалки алибали. Ниче просто го е открил това като мисловна линия. Но целият фашизм се стои именно в това. Гледай реалността. Какво е реалността? Силата. Силният побеждава, слабият умира. Да го духат. И така нататък. Всички екстри. Фашизма никога не става могъщ от комунизма. Значи, тая, за комплимент на човечеството е това, между другото. Избора между реалност и действителност и идеал, някакси силата, човек е достатъчно готин, че все пак на повечето тия, които избират идеала, а не реалността. Така фашизма никога не се състоява по някакъв много дълъг проект. Фашистските проекти са кратки. Главно се скупчва много народ около тия силните и ги унищожава. Това е. И доказва, че не са толкова силни. Как да е? Това е без шега. Но защо го казвам всичко това? Защо покажа, че сегашната... Значи това са нещо от две религии, квазирелигии, които обкръжават мейнстрима като негови алтернативи. Ако какво обкръжават? Те обкръжават капитализма. Мейнстрима е капитализма. Да. Развиваш се. Капитализъм, стоки, машини, все по-стоки, все по-машини, все по-машино, машини, машини. Там, където построяват комунизъм, или поне си мислят, че строят комунизъм, не е малко, една трета от човечеството, между другото, след 70 години ни изненадва с един много ясен по резултат. Същото. Това е същото. Същото, но по-бързо. Те, оказва се, че комунистически проект пак извърши модернизация, само че форсирана и в неразвити страни. Това е неговото оправдание. Ако беше избухнал в Англия и така нататък, тая цялата сага я знаем, но при всички приказки винаги или е пълен крах и неуспех, или е нещо екзотично, като кошмарите в Корея или Кампучия, или си е просто ускорена модернизация. Тоест, не се оказва се, че тези радикални критики, за фашизма не е правен експеримент, никъде не е довеждан фашизма до да седи 50-60 години, да властва и да видим как еволюира, но подозирам, че би било същия резултат. В крайна сметка това се оказва по-бърза модернизация и форма на догонваща модернизация. Това тогава. Знаете, ти идеи губят силата си. Едната в хода на Втората световна война, другата в хода на края на Студената война. Възниква, разбира се, въпроса за Китай, но бога ми, това не е онзи комунизъм със сигурност. Не смея да гадая какво е. Държавен капитализъм. Може и така да се определи, а може да се определи просто като начин на единство на китайски народ. Господ знае. Но със сигурност това не е тази история, която личи последното. Китайците не го натрапват. Китайците, за разлика от комунистите, не обучават и останалия свят да бъдат като тях. Те нямат особено желание, ние сме като тях. Не знам
ние също, това е хубаво, защото ние нямаме особено желание, така че да, тук има една добра база за мир. Почувах се. Сега отново просвещението, само че вече успялото, напълно успялото просвещение и не е изпаднало в тази криза, която, малтусианската криза, за която ви описах, стои абсолютно по същия начин. Резултатът от вече победилото просвещение в добрия смисъл на думата, не на теория победило, в смисъл. Помислете, кой има в края на 19 век от това. Всички сме произлезли от маймуната. Светът стои от атоми. Даже са открили радиацията. Някакви протони, всеки момент ще открият, ако ме са ги открили. Виждат, между другото, верно, в началото на 20-ти, че не е една галактиката, много неща. И общо, има огромно тържество на научния мироглед, с гигантски успехи на медицината, всеки момент антибиотики ще ви се измисли, ДНК-то 52-а ще ви открият. И всички тия сега са снесли сладък плод, за разлика от горчивия. Не са едни бушуващи маси, които са в много по-лошо положение, отколкото са били през 17 век. Всеки от хората, искам да кажа, по-лошо. Всеки пролетарий е по-зле от всеки селени, бога ми. Това е ужасно. Нали, ти си го отвъдил, ти си го направил, ти си му направил машините, здравеопазването, образованието, нищо не си направил. Катастрофа. Сега не е така. Точно обратното. И се появяват точно две крила, ама буквално две, които пак го критикуват по същия начин. Защо? Защото е страшно разочарование резултата. Защо е разочарование? Хората са добре. Наистина са добре. В сравнение, сега не говоря, че те се чувстват много зле, хленчат през цялото време. Това не говоря. Но ако сравним с прадядовете, то е много, много, много по-добре. Тук аз не съм много съгласна. Че е по-добре? Да, защото... Да се усърим. Има нещо, което се пропуска и то е, че през 60-те и 70-те години тогава има бум на социалната държава, но след това вече края на 80-те победата в студената война, рухването на източния блок, вече изчезва алтернативата, изчезва конкурентната система, също която, нали, Запада се стреми все пак да има социална държава. Рейган, Тачер и така нататък. Тоест всички тези социални предпочитки... Но не, и Рейган, Тачер са преди изчезването. Да, да. С тях значи, започва тенденцията. Да, но както виждате, Съветски съюз е жив и здрав. Рейган е 10 години преди Съветски съюз, да, Тачер е и 15 години по-рано. Но тенденцията е с тях започва. Искам да кажа, не е същото социална държава. В САЩ се вижда как неравенствата се увеличават много-много от 80-те години насам. И това дали, че нашите дядовци са били по-зле от нас. Да, но в САЩ, примерно, ето в момента младите никога не могат да си позволят да си купят дом, ако не ме по наследство. Докато техните родители са си позволяли. Смесвате два въпроса. Значи, няма никакво съмнение, че неравенствата количествено растат, но качествено изчезват. Сега ще ви го покажа. Значи, за кастовия човек, от когото почваме, нали, просвещението започва с кастовото общество, с него. За кастовия човек абсолютно немислимо е един селен да мисли за карета, нито за дрехите на феодала. Той си има своите иерархии, върви на някъде и ще направи каруца и така нататък, но дума не може да става за това. Дума не може да става да пее същите песни, да слуша същата музика и така нататък. Тоест, има едно базово неравенство, разпространено са във всички сфери. Значи, от музиките и танците, народните и каквито са там, за разлика от баловете и всичките аристократични, до дрехите, бита, да не говорим за богатството. Сега в момента те се обличат еднакво, слушат една и същата музика, което изобщо не не се е разтегнало неравенството количествено. Но той някакси е като Рокфелер, макар и на Фолксвагена си. Той кара също кола, гласува същата секция, съседната секция. Носи същата тениска. Е, оная струва 600 хиляди каквото струва, а тая струва 2 долара. Но, значи, махнало се качественото неравенство, преминало в огромно количествено. И то много-много на малка група хора. Тук за тези свърхи богатаи са страшно малко. Те са нещо 1% от хората. Избиваемо за една нощ. Така, ако беше пълен света с революционери, революционната задача е много лесна. Те, ако за въпрос на избиване и конфискация. Това е отделен въпрос. Но вие смесвате
този въпрос с това, което аз казах. Просвещението е дало резултата си и е изненадано въобще не в това, че няма равенство или че много се разтеглила социалната пирамида. Изненадата е съвсем друго. Азбука, абсолютна сигурност на всички тия хора, Монтескьо, Русо и така нататък, е, че този освободен човек ще се развива. Това е предположението, базовото предположение, за него той не се развива. Това не е оня страдащ масов човек, за който възникват комунизъм и фашизъм да го спасяват или да реагират на него. Това е съвсем друго същество. Това е именно нестрадащо, доволно, хленчещо, разбира се, мънка за още. Но той не иска, за разлика от оня масовия човек, той не иска друго, той иска повече. На място на пролетария или на масовия човек, по-точно казвам, защото пролетария е малко романтична измислица, на място на масовия оцеляващ човек и много трудно оцеляващ човек, когато и ползват на си горе за война и го фърлят в едни кошмарни военни машини, които го мелят като месо в мезомелачка и който периодично гладува, боледува с някакви кошмарни болести, получава второ качество образование. За на базата всичко това, ето в този апарат, вие сте дали на всеки човек, практически на всеки човек, цялото знание на света. Цялото. Е, с 17 движения вие ще достигнете до Айнщайн, до Пол Дирак, до всичко. И какво? И нищо. И нищо. Цялото знание, невероятно удължаване на живота. Значи невероятно голямо удължаване на живота, с десетилетия. И получавате същество, което безкрайно не ви харесва. И отново имаме пак тази интелигентска реакция да породиш алтернативи, само че не върху страдащо същество, до което трябва да спасяваш и си готов да разрушиш целия свят, колкото той да престане да живее като този скот, който живее, каквото е било тогава. И вместо това седи един, който мучи. Между другото, мога да ви го кажа, защото вие казахте коя година възниква. Когато Бадър и Майнхоф се почват да стрелят по тях. Първото, когато левите, крайно левите, революционерите, когато осъзнават ситуацията, е когато те започват да стрелят по магазина, а не по капиталиста. При това винаги анархистите или там левите са избивали някакви къде значими политически, къде военни, къде някакви други някакви важни хора. Тук, изнъж, те виждат, че не е въпросът до те... Там не, че хептен ги остават живи, да и по тях също, но главно е този мучащ в техните очи потребител. Тоест, просветителският деец, наследника на цялата тая и на който се отдали кормилото, дай сега на новия етап да ги просвещаваме още, установява, че всъщност той вече достатъчно е просветил, измил, изчистил, наял и освободен от физически труд и е говедо. Защо е говедо? Не се развива. Тоест, забележете дълбоко, всъщност къде знаем, че човек се развива? Кой ни го е казал? Ние сами сме го казали в лицето на Хегел, Кант, Шелинг и Фихте. Това е, това сме казали. И много други. Че има развитие, че това е така, че в себе си ще стане за себе си, а па после в себе си за себе си, разни такива мисли. Но тук нищо такова не се наблюдава. И възникват двете алтернативни, вие казахте в началото на разговор, религии. Те са квазирелигиозни форми, както са квазирелигиозни комунизма и фашизма. Те ги наследяват в функцията, но не ги наследяват по съдържание, по никакъв начин. Това не е същата мисъл. Фашизма се базира върху това, дай да разрушим ценностите, за да тържествува реалността. Тук е съвсем друго. Значи, двете противоположни религии, които възникват на мейнстрима в момента, са кибер-утопията, или как да я кажа, и зеленото. Те са несъвместими. Още не са осъзнали тази несъвместимост. Нали, помните добре, че фашистите нищо не мразят колкото комунистите, и комунистите нищо не мразят колкото фашистите. Те още не са така намразени, но скоро ще се намразят, да знаете. Това е противоположността, която ни чака. Не, аз някакси не обитавам нито в една от двете и не знам. Но така на око поне не се бият още. Не знам дали се псуват. Но по-скоро да, би трябвало. Но възникват тези две форми и всъщност те по същия начин по противоположен начершават въпроса. Понеже ние в единия случай сме в абсолютна безперспективност, никъде не се развиваме, оказваме се такъв някакъв вреден за природата вид, следва зелената утопия. Ние вредим на природата.
Ами то всъщност това е малко преувеличено. По-скоро е в името на човека, но тъй като човек, разрушавайки природата, вида... Не човека, хората. Хората вреди. Много, много голяма разлика. Ама много голяма разлика. Не в името на човека, а в името на хората, на всички хора. Ние сега разрушаваме планета, тя ще ни накаже, ние ще загине. Това е, нали, основа на основите на основите. Забележете, ние ще присъединим смъртта си, поне сме гадове по естество, и ще влошим самата природа. Тук, между другото, както към всяка религия, може да се прави фундаментална подигравка. Тук очевидно е, ние нищо не може да направим природата въобще. Те са тя от протони и електрони, временно пребиваващи за много малко кратко време в няколко други форми, и на тях какво най-много ги разместим. Сега разместих някакви трилиарди, или как да го нарека, електрони и протони, ги разместихме и ги върнах. Нищо не правим. Ние не можем да направим нищо на природата въобще, защото сме опосредстващи някакви природни процеси, а можем да влушим своята собствена среда. И тук се образува един безобразен патос. Грижата за себе си, защото аз, ако започна да хвърлям фасове, тая стана нищо няма за прилича и на мен ще ми е зле, аз започвам да представям като грижа за самите, за подиума или за електроните. Никаква грижа за електроните ние не може да проявим, нито те искат от нас, това е въобще нужно. Тоест, тук има едно патетично подменене на... Всяка религия е рационална, разбира се, и тук е една дълбока ирационалност, в което ние се оказваме фундаментално виновни, като се полага на всяка религия. И то, между другото, Тончо Краевски цитирам, виновни не към бащата, както е класическата, а към майката. Ние сме не бащоубийци, а майкоубийци. Убиваме прекрасната синя земя, която ни е родила и която така добре се отнася с нас, а ние сега ще я унищожим. Т.е. ние сме дълбоко виновни до степен, че по-годи изчезнем като биологически вид. Две неща. Точно по тая линия смятам, че зеленото е по-близко до консерватизма. Защото трябва да се грижим за природата. И второто нещо, което искам да попитам е... Теорията за социализираните природни процеси не работи ли в полза на зеленото? Тоест, тя не е нежива, не е откъсната от човека, ами ние непрекъснато вписваме природата в нашия свят. И това е едно непрекъснато движение по социализиране. Това е опит, който правите, е аналог на опит за доказателство съществуването на Бога. Значи, Бога е даден във вярата, и разбира се, купещите народи са опитали да докажат, че има Бог, т.е. да го преместят от отношението вярвам към отношението знам. Значи, отношението на вина към природата и на чувство, че убиваме планетата и че сме виновни гадни копелета, обкръжили с крави, които отделят газове и съвсем да убиват. Извинете, леко се подигравам, но наистина ми е смешно. Това, което казах, те опит да се защити по рационален път. Но това не е рационално отношение по принцип. По никакъв начин то не е възникнало, защото аз съм размишлявал за нещо. Обратно на това, гигантски маси учени, къде е корисно, къде е безкорисно, но то във всяка църква е така, защото науката тук играе ролята на църква. И като се карат двама души, нещо теологическо, те отиват при попа и го питат, кажи истината, и той отваря някаква книга и каже, аха, там пише това, значи той е прав. Значи, тук е същата работа. В някакви книги пише, че ние замърсяваме и унищожаваме земята. Мен опитва, това е долна лъжа. Не защото не замърсяваме. Замърсяваме и разбира се, трябва да престанем да замърсяваме, а защото това е страшно преувеличение на ролята на човека на земята. В моите очи има и гигантски цикли, които започваме те първо да наблюдаваме. Ние от 200 години следим какво става на Земята. Тая Земя, океани са били с 30 метра по-нагоре, били са и с 10 метра по-надолу, а може би много повече. Била е замръзнала по определен в един момент почти цялата. И на различни работи се случвали на Земята. За мен, тъй като следа внимателно алтернативните физици, най-убедителното, каквото има две напълно убедителни доказателства, например за въпросното затопляне. Ако искате рационалния разговор за социализирани процеси, ще ви ги приведа. Земното кълбо, знаете, може би се върти. Надявам се, че поне тук няма да спорим. Поне се върти, ветровете в северната част са в една посока, а ветровете в южната част са в друга посока.
тук духа от запад на изток, там духа от изток на запад. В резултат от това обаче няма нито един вятър, сериозен вятър, голям вятър през екватор. В резултат от това атмосферите са сравнително независими. Обменят нещо много малки проценти от въздуха между двете полукълба. И от тук следва следното. Ако нашата промишлена дейност имаше ефект, той ще се много по-забележим в северното, колкото в южното. Защото в северното е 90% от промишлеността. Там ви е Америка, там ви е Русия, там ви е Европа, там ви е Китай, там ви е Индия. И това е несравнимо по голяма част от производството спрямо Африка, Южна Америка и Австралия, които ви седат в южното. Ама не се ги наблюдава нищо подобно. Нищо подобно. И второ, затоплянето, кривата на затопляне и кривата на насищането с въглероден двуокис не съвпадат. И това е много сериозен аргумент. Защо казвам религиозна процедура? Когато това се доложи на какойто и да е научен форум, т.е. на църковен форум, те моментално прекратяват финансирането на този тип мисли. Абсолютно забранено, впрочем, науката като такава. Науката въобще не би трябвало да предполага, че нещо е вярно или невярно, а само да отговаря чрез експерименти дали е така. Но те забраняват това и обратно. Всеки, който докаже, че жабата е натрупала някакви пластмаси в опашката си, получава милиони долари. Има го. То е това. Тоест, църквата се опитва да ми... Значи, те опитват отношението с Бога да го посредства с църква. Това се случва. Това, като убива всяка религия. Значи, когато Исус Христос, който е най-лявото прекрасно също, което човек може въобще да си въобрази, добър и всичко, и когато също това същество го изобразят в злато, Бога ми, Исус в злато, ли? Когато направят едни скиптри, едни посох, един отгоре някакви такива, едни дрехи, едно, когато започват да горят някакви дами там, защото неправилно не еди какво си правят, всичко това нали се прави за него? Кой го прави? Църквата го прави. Бога и църквата са различни неща. И тук имаме. И Бога винаги е по-готин от църквата. И слава Бог, защото той е Бог. Но е тук имаме църковизация, отвратителна църковизация, която плюс това се излива в анатемосване. Когато някой учен каже, бе, слушай, това са чисти глупости, май не е така, вместо да почнат да проверяват прав ли не е ли прав, те му казват, ти си евроскептик, край, айде, чао, екоскептик. И ако скептиците, фира. Ако ние зачеркнем цялата наука, не знам какво става. Не, мене ми се зачерква цялата наука в никакъв случай, но че науката трябва да бъде поставена в клетка и да не се, да и се дава да мърда произволно, това е абсолютно сигурно. Това е обособил за посредник и последиците от излезли от клетката пазар. Пазара винаги бил държана политическа клетка. Винаги. Значи, има някакъв с меч, който изобщо не разрешава този, колкото и злато да е набрал, да започне да командори града. В крайна случай просто го убива и му отнема златото. Значи, феодализма държи капитализма в клетка, казва се регулация. Значи, когато това го пускат, то помита всичко. А науката, пусната наука е още по-лошо нещо. Тя е още по-страшен посредник. Това е обособила се посредник, станало се, самоорганизирало се и свободно. Това е фатално. Значи човечеството, ако си причини тази работа, джина от скъпикъската на там за Аладин ще му се види малко момченце. Това е чудовищна сила, която ще ни помете и ще ни разгони фамилията. Това трябва обязателно да се държи в клетка. И каква е клетка? Морална клетка. Разбира се, морално-политическа клетка. Ама, вие това, което казвате, не е ли точно обратното, че науката е подчинена на някакви политически и икономически тенденции, а не... Ама не го прави министър-председателя, не го прави капиталиста, не го прави собственика на заводите. Правят го учените, мрежата им. Да, корпорациите се вписват това. За корпорациите разговор отделен. Значи, те са... Гадното копеле, вие го назовахте. Гадното копеле, най-страшно, подлежащо на изтожаване в света е това. Значи, глобалната корпорация. Няма никакво съмнение в това. Но не по тая причина. Науката си тя самотъркаля. Цената на златото не би да има някой чичо да седи и да казва колко е цената на златото. То се самотъркаля, самоправи. Цената на златото е резултат от милиони микродействия. И по същия начин, науката е тръгнала да стъркаля сама. И то между другото, нали си представяте ужас, който изпитва някакъв родител свестен президент на голяма страна, който чува, че ще бе изкуствен интелект. И това е, и че този интелект,
аз не вярвам в това, това може да поговорим, но че той интелект може да се самообособи и да ни вземе властта. И първият рефлекс на властника е да каже, сега спрете тук веднага, колко души се занимават, 600 души, да останат двама и толкова. И както виждате, въпросът е решен за секунда. Защо не го прави? Защото ако той вземе живее в Европа, в китайците ще го направят. И американците ще го направят. И аз ще го кажа, те имат една така машинка, която като натиснеш нещо, всичко отива по дяволите, а аз няма да имам тази машинка. Край, не може. Както феодала не може да спре развитието на града. Ху, какво му е? Фридрих, еди кой си номер, вижда някакъв град, нещо, ходят, разхождат се, предират, скоро ще му вземат властта, между другото ще му вземат. Защо не може да отиде да ги избие? Много просто няма кой да му прави и мечовете. Той ще загуби съседния феодал. И той е принуден да храни този отвратителен, страшен град, който първо прави часовник по-високо от църквата, после други работи, накрая го беси, между другото. Накрая наистина го и беси, но той няма как да избяга от него, защото просто ще бъде пометен от другия, който също развива в града. Също тук. Никой не може да се противопостави на науката, защото се слава слаб. И обратно. Дай още. Добре, тогава вие много се фокусирате на зеленото Не разгледаме обратното. Транспорт, точно това ще е. Обратното е много погано. Да. Обратното е много погано, защото там вместо ние седи аз. Там, значи, както, нали, помните действителност и ценност, действителност и ценност и... Реалност. Да? Е, тук играта е, не е с реалност и ценност, а с аз и ние. Зелените, за зелените, и това е, трябва да се, не просто се признаем, безкрайно се оцени, нието е водещото. И нието не е само хората, но и всички неща. Е, да, и човешка идентичност, вижте, човешка идентичност е разслабена. Някои биолози, даже философи твърдят, че това в си състои, ние сме редуцирани инстинкти, казвате. Значи, ние може да се идентифицираме за разни работи, които никой друго живо същество не може. Верно, по един гаден начин, който може 34 дена да галим, да видим гучи, колко прасенци, на 35-я да го заколим, да го изядем. Това сме ние с нашата така идентичност. Но нашата идентичност лесно минава на други предмети. Гледаме кучета, гледаме котки, някои даже да съжаляват бактериите. Не знам, някой да съжалява вирусите, не съм чувал, но може и това да се случи. За щастие никой не съжалява протоните и електроните, защото просто от тях не им пука за нас. Ние сме форма на тяхната подредба. Но както е, тия казват нещо много гадно. Да, на нищо не мязат, да, те са отвратителни консуматори, тапанари, те мучат, те ходят на дискотека и ако му дадеш един наркотик, той вече е така. И по тая причина аз и още трима, и още 300, айде, 300 хиляди, ще си направим безсмъртие, ще си направим свърхтела, ще си направим свърхинтелект, и те ще ни бъдат домашни любимци. То, не знам кое е по-гадно. Значи, виновната поза и унищожението на кравите, защото отделят газове ли, или да бъдем домашни любимци на едни 300 хиляди малуни тапанара. Е, нещо, инстинкта ми, може би, защото съм бивш комунист, нека си към зеленото. Ако някой ще се трябва да побеждава, по-добре тия. Но дай Боже и никой. Дай Боже и никой и дай Боже да се намерим в рамките на мейнстрима, да намерим някакъв изход от възникналата ситуация. Това е отделен много, много дълъг разговор. Да. Иначе иска да ви питам за това, което вие много често намеквате. Изхода от цялата тая ситуация. Това, което казвате, новата аскеза или новата религия. Аз критикувам това религия, защото те са квази религии. Да. Къде е проблема? Проблема е, че някой идва от някъде и ти казва, в тази дебела книга пише едно нещо и в тази връзка така. Не така възниква християнството. Вероятно и мухамеданството, просто не знам. Но християнството сигурно не възниква така. То възниква като самоагресия. Да, във връзка с определена идейна рамка, във връзка с пренесеното в Европа еврейско чувство за край на света, нали, за второ пришествие. Но така или иначе, те се освобождават от мейнстрима по радикално различен начин. Не като поискват определени обществени условия. Не да ми разказват какво трябва министър-председателя да прави. Не като да ми разказват каква машинка трябва да се сложи в главата и какви сензори
и колко добре ще се чувствам в резултат от това, като си замена органите с механични неща и въобще ще живея вечно. Защото така на краища, мечтата за безкрайен личен живот е не само глупава, тя е зла и коварна. Тя е коварна, тя съдържа в себе си един капан, който няма да излезеш. Защото в крайна края ще умреш и ще умреш много по-зле. Не ми се говори това. Но, а те са казали, аз прекратявам еди кво си. Аз ставам добър сега. Аз ставам смирен сега. Аз като ми ме набият, няма да ходя да връщам, аз ще се опитвам да успокоявам биещи ме. Тази чудовищна, нечувана, радикална смяна на тя попада в нещо, което е решаващо важно и разликата между мен и Диан, главната идейна. И зеленото, и кибера лекуват кризи на това общество. Тоест, те са адресирани към нещо, към някаква реалност, която трябва да бъде поправена, която е сбъркана. И попадат в следния нерешим капан. Всяка криза въобще започва като безкризисност, нали? Тече някакъв процес и този процес винаги се върти. Правим също, става същото. Ходим на работа, връщаме се, храним деца, правим на работа, правим и така нататък. Сега, разбира се, не се въртим като хамстера в едно колело, въртим се в 650 000 колела, но така не се въртим. Когато любим пример с кафето, ето пия кафе. И пия, и пия, и пия, и пия. И това е нашето всекидневие. В един момент права същото, но става друго. Кафето свършва. Зелените това казват. Правиш същото, но ще стане друго. Ще падне тавана, слънцето ще загасне и на различни работи. Да. Какво правим, когато създадем ситуация, права същото, но става друго? Тогава започва да правя друго, за да стане същото онова. Например, ето сега ще направя друго. И след това друго ще мога да правя същото. Християнството, лутеранството, комунизма, купища други неща в историята на света не са построени в структурата правим друго, за да стане някакво друго същото. Предишното, да се върне. Това не е доливането на кафето. Ето, пак продължих да пия. А те правят друго, за да стане друго. За да правиш друго, за да стане друго, много дълго трябва да го доказвам, надявам се ми повярвате, това е само дар. А дар е самолишаване. Тоест, ние въобще трябва да излезем в принципно друга, не да спуснем религия, не да им измислим религия, а купища народ да прекрати веднага, но не нещо навънка, нещо в себе си. А кое е това в себе си? Върху какво е, къде е, коя е куката, на която е закачен този мейнстрим? Кое е онова, което го е поробило? И според вас е консуматорство. Желанието, да. И желанието. Значи той перманентно има желание, които желание дай и още, дай и още, дай и още, дай и още, дай. И ти първо нямат край, и то като пиеш солена вода и те се самоувеличават, а като го заволи, става още по-лошо, защото един там кейт, еди коя си, носи еди кова си рокля, ао и така нататък. Това няма спиране. Той трябва да прекратява своите желания. Т.е. той трябва да стане господар на желанията си. Тук се предполага, и това е груба, страшна, позитивистка, фундаментална карикатура върху човека, че човек има естествени желания. Не е верно. Не е верно. Да, някои желания са базирани върху телесността, да пие вода. Но повече желания човека са изкуствени, повече желания на човека са му вложени в главата, повече желания и така нататък. И това е главният извор на нещастно. Няма никакъв вариант да променя нещо в действителността, за да прекратя този кошмар. Няма никакъв вариант. Има само един вариант, да прекратя желанията. Ето това няма да го правя, не искам. Необосновано не. Тоест, забележете, стигнахме до съпротивата. Е, съпротивата може да е само автоагресивна. Това твърда. За разлика от Диан, който твърди, че сега ще падне тавана и трябва много бързо да организираме
еди какво си, разумни неща казва, не казва никакви глупости, но да организираме, за да спреме да загиваме. Тоест, отново нещо някой да ни раздава. Защото и да ни плаши. И той после ни плаши, казва, ще падне тавана, но ако съдържим добре, няма да падне тавана. Това само по себе си обличаща поза и е религиозна поза без всяко съмнение. Той казва, аз съм само пророк, нищо пророчко не виждам. Това си чисто свещеническо действие. Само, че да сме малко последователи. Сам, смешно е да седиш наистина в една църква, около която никой не влиза в църквата да гледа, но големите църкви така започват. Някой прави някаква скалист манастир и нещо потичат монаси вече. Ако желанието не е никога естествено... Не е никога. Не е никога. Не е ваше да думата. Разбирате какво казвам. 90% от нещата, които искаме, всъщност не трябва да ги искаме и можем да не ги искаме. Самата система, т.е. капитализма, произвежда желания. И ако ние трябва да прекратим тия желания, би трябвало да се ориентираме към събаряне на системата. Мен ме много ме е страх от събарянето на капитализма, не за друго, защото аз виждам, че го заменяме с цезаризъм. С цезаризъм, с някакъв вид цезаризъм. Възникват някакви същества, които започват да ни да ни третират домашни любимци в добия случай. Между другото, домашните любимци понякога ги колят. Да. А особено пък едни част от любимците, които се държат лошо, хапат другите кучета, шумат през нощта, просто ги колят и така, за да не шумат. Натам сме тръгнали. Да, капитала бушува, капитала има своите последици, но сложен в клетка капитал е много полезно нещо. Значи, знаете ли какво е капитализма? Капитализма е ядрена реакция. Сега, атомна бомба не трябва да има в никакъв случай, но ако я затворим в добре измислена клетка, тя дава много енергия. Капитализма е, наред с нещата, които е взел от човечеството, е дал страшно много. И преди всичко ръст на служителите. За първ път човечеството има достатъчно храна. За първ път в историята си, от 20 години апропо. От 20 години на тая планета не че не умират от глад, но не умират от глад поради липса на храна. По други причини умира. Тя не е разпределена. Не, в дания случай това са някакви в Южен Судан, примерно, някакви войски са заградили нещо, и просто не могат да проникнат да им дадат. Но за първ път има какво да дават, а не като преди това да ги оградят, така да ми им рикват да пра. Не? За първ път има лекарства за повечето бичове на човечеството. Тая машинка, всичко това са резултати от капитализма и са хубави резултати. И той трябва да седи в клетка, просто затворят. Докато онова, което другото, което казвате, не може да се затвори в клетка. Няма да се затвори в клетка. Като решим тая клетка, ще попаднем под едно много иронично нещо, което се случва на Карл Маркс. В немска идеология, младите Маркс и Енгелс, те са на по колко години? Единият на 27, другият на 25. Сухо 5. Това е преди комунистически манифест. Той написва изречение. Обсъжда увестесения свят на света, в който отчужденето от нас енергия се е върнала като поробваща сила. И казва, в този свят, капиталистически очевидно, властта е дадена под форма на вещ. И завод, пари, всякакви работи. И слушайте внимателно, как проникновена мисъл, каква е истина и какво подписване на смъртта на комунизма. Отнемете властта от нейната вечна форма и ще трябва да я дадете като власт на един човек на друг. Това е самата истина. Когато те така и правят, не самия Маркс и Енгелс, но неговия наследник Улянов, това и прави. Той отнема силата на вещите и се образува общество, което властта е непосредствено. Това ли искате да направим? Или всички да се разберем през обществен договор, че ще си налагаме власт едни на други. Това е смисъл на обществения договор. Да. Това са асоциираните индивиди. Да. Комунизъм на някакъв мирен, хубав комунизъм. Швеция. И нищо подобно няма да става и отново ще бъде същата. Не може без самотрансформация. Не може, не става. Не става. Пак ще отида на Исус по дяволите, но говорим си за религия, нормално. Любимото ми, това е в живота на Исус на Хегел, са първите две сценки, които ще разкажа. Третата аз съм е добавил, просто за да завърша, пък и Хегел не го е видял, мен ако питате, защото е живял преди Фройд. Ученици са записали, той отишъл в пустините, сатаната го изкушавал. Тъй като не вярвам, че има сатана и не мисля, че трябва да ходи до пустинята, той просто е замислил. И се е замислил, ужасяваш свят живеят, какво страдание страшно, какви са злобни, какви са
гладни, какви са нещастни, как да им помогне. Това се замисля. И първото, което му е дошло в главата, ще им дам хляб. Той ще им осигуря условия. В Евангелието пише и страната дойде при него, каза, поклони ми се и ще превърнат хамъните в хляб. Ще ги нахрана. Ще изчезне глада, съответно ще изчезне нещастието. Значи, отговора, който не че е дал за страната, на себе си е дал, каза, не е хляб, един жив човек, пише в текста, който означава, че се сетил, и правилно се сетил, защото много пъти е опитвано, че с подобряване на условията не става. Просто не става. Ще станат от гладни идиоти и сити идиоти. Това да може би по-лошо. Нищо няма да се промени. Значи, природа им между няма да мръдне, само ще почнат да стават нагли и така нататък с всички екстри. Тогава се замислил, добре да е, щом проблемът е в това, че те са такива, аз ще взема властта и ще ги накарам да бъдат други. Това е второто изкушение. Той му казва, поклони ми се и завежда там на планина и искаш, ще ти дам властта на всички царства. Т.е. ще ти дам цялата власт и ти ще го правиш. Между другото, света е пълен с такива хлапета, които са спряли на това разсъждение и са взели цялата власт да ги оправят. Част от тя се казва Джугашвили, друга Шикел Гровер. Това са момчета, които са решили през властта да облагодетелстват света. Не става. Още по-лошо става. И той му казва, само на Бога се поклани и така нататък. Т.е. отхвърля аргумента по същество. Тогава, тук Хегел вече, Хегел това трето изкушение го е забил при първото, при условията, тъй като, не викам, не е чел Зигмунд Фройд, поради неродиността на последния. Така, страната му казва, качи се на храма, фърли се от него и ангелите Божи ще понесат. Това е самоубийствен, това е суициден помисъл. Да. Той си казва, ми какво? Нищо не мога да направя. Ни с това мога да направя, ни с власт мога да направя, ни науката ще ги спаси, ни това ще ги спаси, нищо не мога да направя, съм убийци. Тук е много интересно, той тук няма аргумент да отговори. Какво да се отговори на това? И той му казва много важно нещо. Той му казва необосновано не. Той му казва, изяди от меня сатана, махни се от главата ми. Тоест, нищо не аргументира. На това няма какво да се каже. И наистина няма какво да се каже. Какво прави след това веднага? Отива. Къде отива? Отива не при властта, не при богатите, не при мъдрите. Отива при проститутките и рибарите. И почва с тях, пряко. И вижте 2000 години по-късно. Значи, това е много важен епизод. Какво им препоръчва? Какво им казва? Престани и не се страхувай. Престани да правиш, което правиш и не се страхувай. Това е нечувано предложение. Но това е предложение, което въобще друга оферта няма. Нещо съм християнин. Друга оферта няма. Промени себе си. Ако не успеем да създадем форми от този тип, ще се възникнат. Все такива хлопета като него се раждат. Но ако се върнем преди на просвещението и на разумагиосването, как е възможно? Това е пак религия. И в името, всичко това се прави в името на вечността, на отвъдността. Как накарваш хората да правят някаква аскеза, самолишеност в рамките на секуларизиран свят, в разумагиосен свят? Да, много е трудно. Без Бог е много трудно. Много. Тъй като отговорността е огромна. Значи, ако аз имам някакво възражение на християнството и на този на това момче Йешуа, който е бил гений, който да говорим, възражението е такова, има едно плашене. Ако не, е сега ще досвърши света и те е фада, ти е фрая и така нататък, това е отвратително. Не? Така е. Човечето трябва да може без това да го направи. Ама може ли да функционира? Вижте, ако нашата раса не може да го направи, тя няма перспектива. Просто няма перспектива. Някаква друга раса ще го направи, ако въобще може да го направи. Ако може да се окаже, че разум е локално явление. Може. Като, вижте, погледнете, така, добре, езика, айде, защото ние не сме от разума, ние сме деца на език. Погледнете небето, никъде не виждаме никакъв вид подреденост. И колкото по-надълбоко гледат, толкова по-не виждат. Нещо така, някой го е, децвеки човек да го е правил. Може да се каже, че сме много рядко нещо или просто локално нещо. Може, не знам.
Точно това. Братя Стругацки имат фантазия, че въобще Вселената забелязва, че някой започва да я разбира и го убива. Има такава книжка цяла, много красива. Сега много се надявам, че не е така, но те твърдат сериозно, че има нещо като закон, който чувства просто, че някой е започнал да рефлектира преклено много и бастисва. Забранява рефлексията. Разбира се, вероятно все пак е по-скоро философски шега. Точно с това моя компромисен вариант, който аз искам да... Аз държа на него и затова и подкаста се казва Утопия. Дистопия е завръщане към утопията. И това е някакъв начин в рамките на секуларизирания свят да се компенсира нуждата от трансцендентност, от отвъдност, защото утопията е някакъв вид секуларизирана религия, която е хем светска, хем има елементите на... И тя е през бъдещето. Не знам дали ще... Но, абсолютно съм съгласен. Абсолютно съм съгласен. Само, че имам една, то не е бележка, подозрение и страх. Утопията винаги е адресирана не до хората, до властта. Утопията няма маси в утопично състояние. Има власти в утопично състояние. Къде утопията е език на властта. Утопията е начин на властта да рефлектира върху себе си. Значи, представете си някакъв властник от типа на Чингисхан, който трябва да реши на запад ли тръгва или на изток. Никакво рационално съображение по въпроса не може да има. Сега, дочуло, че там има много богати дворци, дочуло, че там има също много богати дворци, но той вика шамана и той му прави разни така и казва там и натам. Значи, тук виждаме базовото основание на действията на властта не могат да бъдат тукашни, най-базовите. Те са оттатъчни. И трябва да има, за да има смисъл властта, ако тя е истински голяма и страшна власт, тя трябва да има отвъдни основания. И винаги е имала. Утопията е отвъдното основание на властите без религия. И ако погледнете кой създава утопиите в наше време и съответно антиутопиите, вие ще видите, те са властово адресирани. Значи, дори 84 известната книга, тя плаши елита. Масата така гледа поредния филм, защото няма и да прочете книжката. Но това не може истински да ги зарази. Докато Томас Мор с тази прекрасни свободни хора, всеки от които има по трима роби, между другото, така красиво, красив елемент, който ми напомня за майката на Деян Деянов, чудна жена, мучето, великолепен човек, добра, ама... И тя поне ми симпатизира и ме харесва, не може да бъде, защото съм комунист. По тези времена съвсем бях. Не, че съм престанал съвсем. И не мога да разбера. И казва, Андрей, вие не разбирате. То беше прекрасно. Всички семейства имаха слугини. Всички? Да, и аз викам, добре, аз така малко смутен от кръга, който забелязвам. Казвам, а те? Те бяха момичета. Някак си не се смути. Така, утопията са най-различни, но отново, утопията не е масов език. Да, тя масово се разпространява, разказва се, даже са дочули и така, но тя си е елитарна, защото тя дискутира фундамента на властта, фундамента на фундаментите, отвъдното основание. Защо го правим всичко това? Защо в крайна края ще държим тази власт? И дори комунистическите лидери от време е в конгреси, на тая тъпотия, скучнотия, ритуалците е отвратително, но въпреки това отделено се идвах такива изречения. И трябва да помним, че смисъл на всичко, което правим е благото на човека и дъга. Това не е пропаганда, хората въобще не го слушаха това. Това е само авторазговор. Какъв е смисъл на всичко тая дивотия, която направихме? Правим го за доброто. Или правим го за нашата нация, правим го за нашата Европа. Утопемите са и антиутопемите са елитен разговор за фундаментални основания. Тоест, вие току-що пожелавате състояние на обществото да бъде предесирано, цялото общество да е на власт. То да е на власт. Само по себе си утопия, разбирате. Би било прекрасно да е така. Но в съвсем друга ситуация е много по-зле. Перспективата домашни любимци е много чука на вратата, ама много чука на вратата. И те ще го схванат като нещо хубаво, ще им дадат по 1000 евра на месец, ще им дадат някакво движение безплатно, ще им дадат... То цялото знание са му го дали отдавна, ще го лекуват добре.
и ще го забавляват. То лошо, че това не е знанието, това е забавлението. Тоест хората не го използват масово за... Да, между другото 50 на 100 е секс. 50 на 100 от всичко това, това е секс. Между другото доста човешко и не е лошо нещо. Хубаво сега. Има полуформа. Действа. Няколко последни неща. Как след колко години, преди колко години излезе Време и нищо? Може би две вече? Ами, 23-та, 23-та. Това е година и половина. Да. Какви са отзивите? Има ли... Има 5-6 души, които я прочетох. Някои от тях имат отзиви, които искат да ме трогват, но толкова. И... Не се чете. Какви са бъдещи, както се казва, творчески планове? Аз искам да напиша още една книжка по задължение и още една книжка за удоволствие. Това са двете неща. В момента работя по задължение. Шегувам се, разбира се, но по Време и нищо е диалектически материализъм. А сега искам да направя исторически материализъм, да се изравна с Йосиф Сталин, да направя като него и за диалектически, и за исторически. Това е точно. Има ли история, как тече, какви са етапите, такива работи. С това се занимавам вече. Много по-трудно се оказва, колкото мислих. Вие с Кънчо Стойчев или само? Да, заедно го правим. А после ще направя една, може би сам, за удоволствие. Мечтая за нея, нищо не съм мислил. Просто имам още една такава. Имам желание. Искам последно да ви питам един въпрос, който е малко личен, но не е толкова. Съм си говорила с други хора. Как мислите? В смисъл, как мисли Андрей Райчев? Много ми е интересно. Смешна работа, но хубаво. Там... Може и теоретично да... Не, ще ви кажа. Значи, аз чувам какво говоря. Няма никакво измислене, а има... значи, има умение да спираш бушуването. Полека-лека човек се научава това, което му напира, да го насочва и да го... Той не като социализиран процес, това е водопад. Който водопад, полека-лека човек се учи да го поспре, да го насочи, да разлее всички, да не мириш толкова и така нататък, най-различни работи. Това е природата, вероятно, на творчеството изобщо. Той пак е автоагресивно. Значи всичко, което е даряване, е автоагресия, самолишаване. И потока на даряване може да бъде умно спиран. Тъй като звучи страшно непонятно, Микеланджело, когато са го питали, не се сравнявам въобще с малки му пръсти, не може да се сравна, но той, човек, обяснява същата ситуация, аз го вада, как го правиш, докато стигне до кожата, казва той. Той е там. Значи, той иска да каже, че той нахлува в предмета и умее да се спре. Всяко творчество е някакъв вид саморегулация. То е махане и то остава. Откриването не е... новото не се създава. То бива намерено. А то е в тебе. То е такова нещо. Така че, но тук се оплетох в момента, пък и в една от главите на Време нищо съм го изяснил теоретически въпрос. Струва ми се поне. Това е механизъм на даряването. Няма разлика между даряване и творчество. Творчество, там е, тайната е в това, т.е. заблудата е в това, че хората мислят, че творчеството е дейност, а творчеството е общуване. Разбира се, много извъртено, много изкелефещо, но общуване. И тук в това отношение са фройдисти. Това е избило либидо. Което либидото е самата енергия на общуването. Само малко гадна, нали, такава доминантна, сексуална, тенатална и така нататък, но... Добре, мерси много. Да, извинявайте, и аз на нещо да почна като старец да говоря, но може би ми е време, да. Добър финал, мерси още веднъж. Благодаря на вас, скъпи приятели, и до скоро.